Участниците в играта се разделиха на две армии, американска и германска. Въоръжиха се. И за да се включат успешно в операцията, всички се дегизираха. И да, това е колкото се може по-близо да сме до същността на спорта. Като успеем да го направим най-добре, на нас си не е най-добре. Иван Иванов е военен по професия. Казва, че играе пейнтбол. Забавно е, а и доста му се отдава. Участвал съм и в предишния сценарий с десанта на 101-во въздушна дивизия и с цяло подривна дейност в тила на противника по време на десанта в Нормандия. И сценария е доста добре разработен. Приближава се до поне до това, което ние знаем като действителност. И се постараем да го направим както тях. Според сценария, американските десантчици трябваше да се спуснат дълбоко в тила на противника, да изградят база и да подсигурят зона за кацане на безмоторните самолети. Безмоторните самолети, камиони ще играят тази роля, защото няма как да летим с самолети, но камиони ще играят тази роля. Те ще бъдат контролирани от радиакула, която ще бъде в тази зона за кацане. Целта на американците ще бъде да изградят тази зона и да направят максимално много курсове, като максималният брой ще бъде 10 и в зависимост от това те колко изпълнят, толкова точки ще спечелят и обратно за немците, ако попречат това да стане. След това американците трябваше да превземат оръдията на противника. Естествено, не всичко се разви по сценарий. Дори точно обратното, участниците в операция Чикаго 2 пренаписаха историята. Германската армия удържа позициите си и не предаде оръдията, както се е случило при истинския десант през Втората световна война. Американците се утешиха с мисълта, че това е просто игра. Каква е тръпката просто хора от различни градове да се включат в тази игра? Има доста адреналин. Като почнеш да се стреля, като почнеш да тичаш, като търсиш противника или като те търсят да избягаш. Адреналина е голям и всички тук са дошли да се забавляват. Всъщност забавлението е основното, което кара хората да играят пейнтбол, казват и организаторите от Пейнтбол България. Няма значение от коя армия си и дали тя е победила в сценарийната игра. Важен е купона. Специално след първи ден всички сядаме пак на една маса в ресторанта, има чевреме импровизирано, така че така наречем морални победители всички, а не само заради самата игра, заради комбинацията с природата, заради това, че се виждат с приятелите си, с нови хора се запознават, имат възможност със семейството си да са тук, а пък играчите живеят. Е заредени с положителна енергия от играта, участниците вече започнаха да се готвят за следващата операция Чикаго 3.